birthday, happy birthday, happy birthday to you. Правото да изпълни Дуспа за топка. Сега отново Мишел Пъти има възможност да се разпише. Удар от малък ъгъл. Добра намеса на вратаря Иван Георгиев, но при добавката няма прошка. 2-0 за червените. 72 минута Жуниор Мораес попада в прегръдките за състава на ЦСКА, тъй като ситуацията се развива в наказателното поле на отбора от Търговище. 88 минута и резултат. Столичното дерби от 16-ти на финалите в турнира за Купата на България. Победният гол за армейците падна в 19-та минута, когато Жуниор Мораес открадна топката от Даниел Златков на границата на наказателното поле. Футболисти сега Галчев центрира от ъгъл удар. Там обаче няма футболист червено, който да засече топката. Първоначално обаче Денев я праща в наказателното поле и това е гол. ЦСКА повежда още в последните секунди на втората минута с попадение на Жуниор Мораес. Реализиран. Ето края на тази ситуация. Изпита топка с глава. Спас Денев стреля никаква засада, разбира се. Там шок от тесния бранител покриваше Жуниор Мораес. Имаше и още центрира към далечната града. Присто сваля с глава назад. Удар от движение. Втори удар и това може би ще е 2-0. Точно така ЦСКА повежда на Каляк с 2-0. Жуниор Мораес бележи като че ли междувременно успяли много протести от страна и на футболистите. Сега обаче контратака. И тук някъде дали няма да станем свидетели на трети гол. Какво е изпълнение на Жуниор Мораес? Буквално сега обаче го направи. Може да стреля Мораес и това е 4-0. Фантастичен гол и на Жуниор Мораес. Той е разгром за Локомотив София в този двубой. ЦСКА стига до най-убедителната си победа в началото на пролетния полусезон. Жуниор Мораес днес нямаше особено много положения. Костета Недоделов, Якимов спечели ден, получи се авантаж. Продължава играта, колкото и не става на футболистите на Локомотив и ето, че резултатът е 3-0. Жуниор Мораес с 10-тия си гол в А група. Много желание играят футболистите на двата тима. Виждате как се хвърлят за всяка топка. Това води и до брак, но пък и до качествен футбол. Nossa, nossa, assim você me mata. Ai, se eu te pego, ai, ai, se eu te pego, ai, delícia, delícia, assim você me mata. Ai, se eu te pego.